4 човека седим пред хладилник. Проба. Jingle Bell. Здравейте, това е първия ни ден в Германия. Къде отиваме днес? Втория ни ден. С нощ не се брои. Това беше нощ. Да. Искам да кажа, че се чувствам като у дома си, само защото имат столче за акъни. Къде столче за акъни? Къде ти да отида? Чувам дедето. Елате да видим сетъпа на ИСО. О, ти си взел клавиатурата ли? Леле. A few moments later. Was ist mit Ihrem Kleid? Отваряй календарите с Мия. Кой ден е днеска 21? 21. 2-1. Okay, 2-1. Ich hab keins mehr. Ich hab keins mehr. Какво? Ich hab keins mehr. Какво няма? Повече няма. Сега отиваме в един супермаркет в Франция, за да си напазаруваме. Ще ядем фламкухен. С сьомга. Да. Аз много обичам. Да. Фламкухен прилича много на пица, но е с такъв много тънък. Много тъничък блат. Да. Лепи. До после. Това беше, вече сме във Франция. Да, официално. Намираме се пред някаква пекарна. Значи, 2 брецела с кашкавал и с бекон. За 10-20. Заповядайте във Франция. Намираме се на ферибота. Който ще ме закане там точно от другата страна. От другата страна вече Германия? Да. Все още сме във Франция. От другата страна е Германия. Gentleman's Essentials. Исо си хареса тази рамка и си я взе. 2,50 евро. Намалена от 3,50. Не, че сладко. Чур багажник с дядо Колето. Оля, вижте тези чини купички. Исо, те хванаха ли ти окото? На стената там, нали? Да. Готини са, да. Тези са. Мали, това е много готино. Не знам за какво бихме я ползвали. Бих ял чока пик от нея. Честно. 7% алкохол. Това е много вода. Ле, матрон. Малко пръще. Лея, защо плаче? Лея, що плаче? Защото никой тацата ни хвърля по земята букета с повече. После, що не искам деца.
Еди, как си? Здравейте, търсим мръвка. Моля се за малко мръвка вече. От 2 дена ям само въглехидрат. Ето промоция. Как 18 евро, бе, дивото си? Как 40 лева за ти пили, бе? Това са 170 евро на куп. Музика на Ис. Какви сладки кипчета. Здравейте. Здравейте. Нямаме пари, не знаем какво ще си купим. Ой. Hello. Здрасти. Здрасти. Hauptmann. Много добри транзишни прави, не знам. Направо спидран прави. Какво си купи? Две клинчета, едно за Лия, едно за мене. Матчинг за 28 евро. Оригинални, баш оригинал да от магазина ги взех. Каква каза, че е промоция да? $234 евро. Намалено от колко? От Или 500. Сериозно? Да, буквално пише That's a cat. 500, после 335, после 245. Okay. Как да я купя? Искам тази шапка. Дей ти прави? Грифиндар. Купър би харесал това. Да живеят Франция и Германия с хубавото им време. В Саутхемптън в Спорт Директ струваше 90 паунда. Тук е 200 евро, намалено от 300. Това е готини. Те са готини също много. Не снимай това, аз искам да гледам. Точно с най-каша снимам, да бе, да. Здравейте! Отиваме на коледен базар в Страсбург. Да. Да, абсолютно така е. Тя говори 6 езика.